Здравейте, приятели! Аз съм Даяна. Добре дошли в Vlogmas ден 4, любимото ми число. Днес вече съм направила чая си, ще си говорим за нумерология и по-скоро за това, защо реших каналът ми да се казва Даяна Христова 4 и защо четворката е толкова емблематично за мен число и обичам да го слагам навсякъде. Не е защото просто Даяна Христова е заето име, наистина има идея за Даяна Христова 4. 4 е числото на живота ми и днес ще ви разкажа как сами да сметнете вашите числа. Ще се радвам да ги оставите долу в коментари. Също така, ако имате интересна информация за вашето число на живота, ако вече го знаете, може да ми споделите какво се припокрива с вас самите като индивидуалност. Вече съм си направила чаят за деня. Под номер 4 чаят е... Чай за добро утро! Няма нищо по-хубаво от това. В състава на чая имаше много интересни неща. Лимонова трева, върбинка, маточина, портокалови кори и хибискус. Супер! Днес ще се заредим много добре. Пивам си и започвам да ви обяснявам как да изчислите числата си, ако все още не знаете числото на живота си. Така, да изчислите числото на живота си е нещо много лесно, фасулска работа, както се казва. Аз съм родена на 26 януари 1993. За да изчислим числото на живота ни, трябва да сметнем всяко едно число плюс другото. Например, 2 плюс 6 плюс 1 плюс 1 плюс 9 плюс 9 плюс 3. Когато получим финалният сброй на числата, трябва да редуцираме числото от 1 до 9, т.е. финалният резултат трябва да е число или единица, или двойка, тройка, четворка, петица, шестица, седмица, осмица или девятка. Давам ви време да сметнете вашите числа и да ми ги напишете в коментари, а през това време аз започвам да отварям коментарите, глупости. Започвам да отварям календарите. Къде да почна днес? Айде, ще си караме по традицията, която си изградихме последно време. Календарът от Бел с хипоалергенна козметика, която е подходяща за чувствителна кожа. Отваряме и търсим номер 4. Айде го! Между другото, вчера с Цвети забравихме да снимаме отварянето на календара на Нивея, така че... Уху! Beauty Blender! Гъбка за грим, много подходящо. Аз обожавам да налазям фойни тена си първо с четка, след което винаги минавам с гъбка. Особено пък коректора винаги разнасям с гъбка, така че тази гъбка ще ми е супер полезна. Оставям си ето тук. Супер добър календар от Bel Cosmetics. Много съм доволна. Та казвах ви, че вчера забравихме с Цвети да отворим календар на Нивея, така че днес ще отворим и тройката, и четворката. Защо така направихме ние двете с нея? Нищо, днес ще компенсираме. Така, имаме да отворим две прозорчета от календара на Нивея и започвам да търся номер 3. Ето. Хи-хи, маска за сън! Нали? Да, маска за сън. Ето я, маската за сън с еленчета. Много ми харесва, много е нежна. Аз не използвам маска за сън, когато си лягам, но пък кой знае, някой ден може да ми се наложи. Номер 4. Така, да си отворим и днешното число. Номер 4. И в номер 4 има Nivea Soft хидратиращ крем. Супер! Този календар е много любим мой календар. Дойде ред на Lancome. Готови. Аз връщам обратно къщичките, за да ми седят подредени. Номер 4. Някакъв вид серум за подмладяване. Перфектно! Супер! В номер 4 Forever Young. С четворка. Та-да! Вчера с Цвети пропуснахме да си хапнем и от шоколадовия календар. Взела съм още един такъв за гости. Обаче Цвети така или иначе пости, така че няма никакъв проблем, че не сме яли от шоколада. Днес ще споделя тройката. И ще изям сама четворката. Тройката, чудото, искаш ли? Искам я. Таяна съм. Много ще станеш дебел от този влогмас. Готви се за дядо Коледа. Нали?
Ако искате да видите чудото като Дядо Коледа в моят канал, пишете в коментари или просто лайкнете видеото и това ще ми е достатъчно. Тройката не мога да намеря. Имаме единица. Двойката сме отворили. А, ето я. Покрива на къщичка. Те календари са супер трудни. Ето. Чудо бати се звездичка. Ето. Мерси. Моля. Номер 4. От другата страна. Ладравце. Заснежено. Кой ще ми се падне? Днес съм в настроение за шоколад. Снежен човек! Уху! Останаха ни още два календара. За единят все още си чакам шкафчето, така че ще видите Даяна от бъдещето, която ще отвори моят индивидуален календар. А сега взимам календарът на Тайсън и привикваме господина, за да видим какво се крие под номер 4. Приятел, готов ли си да отвори номер 4? Мисля, че е готов. Внимавай! Виж, какво има тук? Какво има тук, Нюни? Може би усеща лаквостата в предните дни, т.е. фидните дни. Пише четка за зъби. Ето, подготвила съм я. Но не, какво е това? Кучешко, лаквоство, четка за зъби. Отида да се похава. Супер! Къде е Теди? Ти обичаш ли я, Теди? Здравейте, приятели! Ето я Даяна от бъдещето, обещава ми да се включа. Вече номер 4 си е на мястото в моя индивидуален календар. Това е чекмедженцето от моята най-добра приятелка Теди, която в момента е в Асеновград. Между другото, историята на това чекмедже е много интересна. Той идва от Асеновград и сваратено е по куриера, защото с Теди не успяхме да се организираме да се видим. Теди, пращам ти целувки, много те обичам. Ще ми липсваш, докато се върнеш. Отварям. Номер 4. Има писмо. Също така, много важно допълнение за числата и нумерологията. Ако числото ви финално, като го сметнете, става 11 или 22, не се редуцира, защото тези две числа се водят специални. Както ме научи моят приятел и оператор в Да Води Званката, той ми каза, че 11-ката е духовното число, а 22-ката е материалното число и не е нужно да ги редуцирате до 2 и 4 следователно. Така! Охо! Какво намираме в номер 4? Теди е моята сродна душа. Ще ми е много интересно какво ми е написала. 4 пъти здравей, обич! Днес е 4.12.2019 или иначе казано моето число от календара ти. Много са значенията на това число и нещата, с които ние хората го свързваме. Например, 4 са сезоните – пролет, лято, есен и зима. 4 са стихиите, на които са подчинени зодиакалните знаци – огън, земя, въздух и вода. 4 са посоките на света – изток, запад, север, юг. 4 са листата на дателината, носеща щастие и късмет. Аз лично, видя ли дателина, винаги се сещам за Теди. Личността също има 4 аспекта – физическо тяло, астрално тяло, душа и дух. 4 са и основните функции – сетивност, чувствителност, логическа мисъл и интуиция. Материята също има 4 аспекта – минерален, газообразен, животински и растителен. Вероятно, има още много други неща, които са по 4. Ако се сещаш в момента, можеш да ме допълниш. Ами в момента съм много потопена в това, което чета, така че не се сещам как да те допълня и продължавам. И така, знам, че и ти също като мен много обичаш предизвикателствата, затова днес ще получиш не едно, а 4 на брой от мен. Първо, разбира се, искам да разкажа защо това е любимото ти число, с какво го свързваш. Знам една от причините, аз съм родена на 4-та дата. Теди е родена на 4 февруари. Нейното число на живота, между другото, е 9. И винаги съм знаела, че с нея сме свързани на духовно ниво, защото всичката е много интересна в университета. Седейки на лекции в залата, аз поглеждам навън и виждам мои са студенти, задочни тигри, както се наричаме, седат навънка и се оглеждат, нещо правят. И си казах, не знам защо, казах си, който се обърне е моята сродна душа. И познайте кой се обърна? Теди. Тук това не отговаря на въпроса по никакъв начин, но ви разказах историята защо с Теди сме сродни души. 4 ми е любимото число. Впоследствие всъщност стана любимо число. Когато разбрах, че това е числото на живота ми, когато направих татуировката Forever Young с 4, за която може би съм ви разказвала в минали видеа,
Да, 100% съм ви разказала. И така, след като споменах себе си, няма как естествено, дойде второ предизвикателство. Разкажи как си станахме близки и сродни души и обясни какво точно за теб означава понятието сродна душа. Ох, иде ми да се разплача, защото както виждате, те ни даже вървим еднакво в мисълта, докато чета аз написаното от нея. Вече ви разказах какво всъщност се случи, за да се наричаме една друга сродни души. Виждате на практика, че е така. И за мен сродна душа е човек, с който се разбирате без думи, с който знаете всичко един за друг. И не е нужно да се доказвате излишно, вие просто знаете, че сте приятели завинаги, за цял живот, без значение време, без значение обстоятелства. И хората, с които не е нужно да се обяснявате преклено много, за мен са сродни души. Тоест, вие се усещате на съвсем различно ниво, вибрирате на едни частоти. Третото предизвикателство към теб вече ще е свързано с действия. Искам да помислиш за 4 места, за които си казала, че никога няма да отидеш, защото мислиш, че не е за теб или няма да ти хареса там. Мога да предположа, че никога не си ходила на футболен матч, например. Ходила съм. И то не на какъв да е матч, а на Левски Барселона от 2006 година. И преди това тата ме е водил по матчове, но винаги сме били от страната на мирните, готини, възпитани фенове, а не на ненормалните агитки, които между другото хич не подкрепям. Така, ако наистина не си... те предизвиквам, т.е. ако не съм ходила, но съм ходила, може някой път да отидем с тебе, Теги. Така, другите неща, предложи ти. Ми, никога не съм искала да ходя или не съм си се представила да отида в Америка, така че може би трябва да отида в Америка. Къде другаде? Бе, няма такива места, на които не бих отишла. Япония? Япония нямам против да отида. Ако имам приятна компания, навсякъде бих отишла реално. Може би не си представям да отида в някоя страна, в която е свръх екзотично. И... но пак съм широко скроена и отворена, да пътувам където и да е. Не си представям да отида на чалготека. Ама и това съм правила. Така че... тук Теди, ти ще се зарадваш, ако отидем. Сигурна съм, че на всяко едно от местата ще откриеш по нещо интересно и забавно за теб. Ще очаквам и видео по темата. И последното четвърто предизвикателство е нещо като реванш. Давам ти време до края на тази година да поискаш да сбъдне едно твое желание. То може да бъде от всякакъв характер. Може спокойно да развихриш въображението си и... то по 4. Само поискай. Ето, това беше от мен за днес. 4.12.2019 послепи с 4 пъти. Обичам те forever, Янка с четворка. От Теди, аз ще се разрева. Ти благодаря, много те обичам. Пращам ти целувки и се връщаме към миналото, за да си се разрева на спокойствие. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, натиснете лайк бутона. А ако не сте се абонирали за канала ми, направете го и цъкнете камбанката, за да ви уведомява YouTube, когато качвам ново видео, въпреки че декември работата е ясна, качвам видео всеки ден до 24 декември включително. Ще се видим утре. Обичам ви, благодаря ви и ви пращам целувки.